Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия. Здравейте! Както сутринта предупредих, имаме извънредна среща с Веселин Диманов. Здравейте! Здравейте! Млад колега ли, да кажем най-кратко? Колега, да. На свободна практика? Напълно свободна. Може ли да се живее от свободна практика? Трудно, да. Може? Може. А чувства ли си човек свободен, като е на свободна практика? По-свободен? Да, със сигурност. Така, Веселин Диманов, освен че трябва да се издържа от свободната практика, е в основата на една инициатива, фотоизложба на юриста Кристиян Таков, която ще се открие тази вечер в 19 часа. Говоря за тези, които ни гледат сега на живо на Римския стадион. Тя ще бъде на табла 180-140 и ще бъде в рамките на 26 пана и 26 мисли. Сега, когато при две седмици стана дума за че ще има такава изложба, и аз, тъй като Кристиян Таков не е най-популярните имена на юридическото поле, нали? Не е Гешев, не е Ясен Тодоров, не е... Зависи от кои популярни, да. Говоря на цялото юридическо. Така, и тъй като той не е най-популярните юристи, пък и минаха колко? 4 години? 5 години от смъртта му. И започнах да обяснявам, доколкото знам, и се обадиха хора и даже казаха, бе, помолете авторите. Тоест имаме зрители, които знаят очевидно кой е Кристиян Таков и че ще има изложба, но все пак да кажем някои думи за самия доцент Кристиян Таков. Всъщност аз мога да говоря в качеството си на автор на изложбата. Това, което мога да ви кажа, това е юрист и един от първите радетели за съдебна реформа в България. Неговите най-така изявлени битки са именно в тази посока. Съдебна реформа, правова държава и постоянна така битка с злото, ако мога така да се изрази. Така. Разбрах, че и филм ще се прави. Да, филм. Кой го прави? Аз. Да. Той с вие. Да. А кой дава парите за филма? Това са частни дарения, юридически лица. Хора, които имат желание също. А откликнаха ли хора? Много. Много. Аз съм впечатлен наистина. Защото, вижте, има въпиюща нужда в България да се показва светлата страна на борещия се, ако искате, с несправедливост, които ни заобикалят. Така, в предварителния разговор вие казахте една негова мисъл, че днес не е малко тъжно, малко оставате в периферията, ако сте на светлата страна. И самотно. И самотно, да. А то именно, не мисля, че в последните години всъщност промени тази тенденция и не са много хора го последваха. Всъщност важното е да се разбере пътя. Един човек. А той доколкото... Аз не го познавам, не го съм го познавал лично, но познавам много хора, които бяха до някъде близки с него. Той до последно остана на светлата страна, като да. Някакъв символ и като надежда, може би, че може да се оцелее и там и че има смисъл да бъдеш там. Да. Еми, аз наистина... как да кажа? Когато открихме изложбата на моста на влюбените, някак си... Този мост свърза много хора. И тогава аз осъзнах всъщност какво е за хората. Наистина тази доброта, тази надежда, която излъчва всъщност, че може и си струва да бъде човек именно на тази страна. Защото най-лесно е да се подхлъзнеш и да отидеш. А какви хора дойдоха на откриването? Много негови колеги, юристи, преподаватели и негови студенти. Всъщност мостът на влюбените беше изпълнен предимно с негови студенти. И тъй като ние работим активно и снимаме доста от тях, трябва да ви кажа, че той има толкова много последователи, просто защото в живота си е направил така, че
да отстоява принципите си, да развива личността и да дава от себе си. Според мен това е един наистина съвременен будител, преподавател, който наистина държи на, на думите и на посланията. А освен колеги, имате ли впечатление дали той остави сред студентите, вярващи в светлата страна? Много, да. Аз се, или поне се срещам с такива. А има ли хора, които, не знам дали, които са го ненавиждали за... Еми то винаги, знаете ли, когато се изправите срещу една огромна маса от хора, които казват не, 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 нали, много си на светова, нали, и вие, нали, не давате и сантиметър, тогава естествено враговете са много... Когато осветявате един проблем, вие сте журналист, независимо къде възникне проблем, осветите ли го, повярвайте, хората, които ще кажат да, браво, са в пъти по-малко от хората, които ще ви кажат, ще ви пробва да ви, така, да ви, нали, избутат и да ви кажат, бе, не се занимавай с това, не се занимавай. Да. Трудно е, според мен е трудно да човек да устоява на тези бушуващи така от дълго време несправедливи ветрове в нашата мила... Сега, доколкото знам, той е от, как да кажа, от рода Такови, роднина на Пеко Таков, член на Политбюро и внук на брат му, който е партизанин. И днес си викам, при всичкото, общо взето така обществено уважение към доцент Таков, не може някой да не е използвал този факт, любим за българската публицистика. И намерих някъде една статика, наследник на Такови се прави на какво? На Демократ. Той е един от основателите на Демократична България. На Да, България, да. Но вижте, не, има едно нещо, което е много важно да се каже тук. Хората оставят следи. Тези следи в повечето пъти са... се коренят в действията. Тоест човек с действията, според мен, най-правилно обрисува своята личност. Независимо кой, откъде и от какъв и в какво семейство се роди, всъщност е по-важното накрая ти какъв човек си. Какво си направил ти за обществото, какво си направил ти за тази държава. Аз не мога да съдя и не си позволявам да съдя хората по нито една линия, а повечето път се глеждам именно в действията. Аз водя 20 години борба, че разбира се, наследството, семейство, възпитанието, гена са важни неща, но не може цял живот да повтараш, че примерно Христо Иванов е Бойкикев, нали? Ай, не, сред... може, да. Не може. Гледаш какво прави. И ето, доцент Таков е един пример за човек, който не продължава, най-меко казано, може би някаква линия в семейството. Така, а каква е сега неговата връзка с фотографията, за да се стигне до днешната изложба? Връзката с фотографията е датира от 1982 година, когато той се запалва по фотоапарата, по снимането. Първите му снимки са лентови, може да ги видите на изложбата. Истинската му страст така тръгва, след като завършва практически курс в немската гимназия, тъй като, доколкото знам, в онези години е имало такава практика, т.е. завършващите да имат практически курс по нещо, което харесват. Той избрал фотографията, завършва и започва и се отдава така от тогава до края на живота си на снимането. Всъщност, фотографията беше един от епизодите, които ние извадихме от филма и ги представихме пред широката аудитория, както тук, така и все още в София. И ги запълнихме с негови сентенции, за да може всъщност фотографите да придобият смислово-философски измерения. Т.е. вие не отивате просто да видите една фотография, вие отидете да видите една фотография, която говори с вас. И това, което забелязах още, докато редихме изложбата сега тук, сигурно 10 човека минаха и започнаха да снимат. Няма... Той е нещо като магия, разбирате ли. Ние мислихме, нали, в София хайде, че има много хора, които минават точно от това специфично място, мостът на Рубините, но там се забелязва същото. Хората спират, харесват си нещо и снимат. Тоест той, чрез тази изложба ние продължаваме неговото, не искам да ви звуча високопарно, но неговата образователна дейност. Тоест всеки може за себе си да намери нещо, което му харесва, нещо, което значи нещо за него
или нещо, което го натъжава, радва. Една майка с едно дете преди една седмица, докато все още ходихме на изложбата, каза: мамо, може ли да си направим една снимка на ето това пано, а това пано, което си направиха, на което си направиха всъщност снимка, цитата беше: това, което съм и което е в мен, го дължа на майка си. Това той го е написал 84-та. И за всеки... А коя е майка му, да кажа? Госпожа Галя Йончева, оперната пианистка. И така, за вашите, искам да кажа нещо, което всъщност е важно да се каже, защото много журналисти ми помогнаха по пътя ми, по претворяването изобщо на документален филм, на събирането на история, фактология и доказателства на тази история, защото все пак, нали, ние работим в сфера, в която нещата трябва да се доказват. Нери Терзиева ми написа: наш дълг е паметта на Кристиан. И ми го каза в контекста, те са се познавали от началото на прехода, и тя беше осъзнала колко е важно посланията, които отправяме от екрана, колко е важно всъщност ролята на доброто в нашето общество, защото сам виждате, че ние сме, меко казано, обградени от едно безчинстващо последните години зло, а той беше именно така една малка, един пример от многото, които със светлината си всъщност успяха да мотивират много хора да тръгнат именно по тази посока, и вярвам, че с тази изложба и пък и с филма хората наистина могат, хайде, не да тръгнат, но поне да ги побутнем леко към тази добра страна, за която си говорим. А той как е снимал, така, като сюжет и стихийно, или е имал някакви тематични? Тематично. И какви са темите? Еми има, ако отидете да видите, има най-различни, има пейзажи, има портрети, има нощни снимки, във всяка една насока на фотографията, лентови, както казах, т.е. има всичко. Но най-важни според мен са мислите, т.е. хората да усетят именно тази енергия чрез фотографията. А иначе монтажът, така да се каже, картина, текст, вигон е да. Ваше дело, да? Моя и на приятелката ми Бяна Гунчева, както и на неговата майка, госпожа Галя Йончева, и Роси Михова, която е... А катина. Селекцията? Селекцията аз съм. С Фелия Барух. Важно да... Селекцията на снимките е с Фелия Барух. Селекцията на мислите е хората, които ви казах. Оформлението е на Тихомир Стоянов от Фотосинтезис. И много хора, защото един екип от 10-12 души се включиха за създаването на тази изложба. А той при живи изложба не е правил? Той, това, което е интересното, е направил една папка в архива си за изложба, и тези кадри, които той си беше подредил и е споменавал на семейството, че иска един ден да направи, и всъщност ги включихме. По този начин смятам, че изпълнихме едно негово желание, ако мога така да се изразя. Да има всъщност изложба, идеята за текстовете на майка му, т.е. текстовете да... Наистина, доста месеци изнече, така се, доста месеци ни отне всъщност да ги подредим. Не е нещо самоцелно, случило се в рамките на няколко часа, а един труд, който си беше наистина със сърце, хайде, ако мога така да кажа, със сърце правен и изпълнен. Очаквате ли официални лица, поканени ли са от Пловдив? Ами, поканите, които сме отправили, са по-скоро към общественици. Очакваме хора, които са свободно мислещи да дойдат и да всъщност да ни спомогнат, така да открием тази изложба и да обменим думи. Защото всъщност за Кристиан най-важното беше връзката на тези хора всъщност да остане, които са на тази светла страна. Интересно е да видим кой би дошъл да почете Кристиан Таков. Защото все пак аз като журналист от 50 години следя една тема как се формира, така да се каже, уважението на протоколната висока част към гастролиращи или гостуващи събития, и много интересна тема е, която неочаквано много официални лица се изсипват за събитие, което не бих казал, че заслужава. Както и да е, всеки е свободен. Чакайте да видим. Ало!
много официални лица се изсипват за събитие, от което те нищо не разбират, господин Тодоров. Кои? Това първо. А, да. Второ, към вашия гост. Господине, приветствам вашия огромен ентусиазъм, Живко Желев се казвам, приветствам вашия огромен ентусиазъм. Ама как така си представите, че при тези жеги ще се струпат стотици, или айде кажем десетки човеци от мъжки и женски пол, за да разглеждат това, което вие сте им представили? Това е втория ми въпрос. Третия ми въпрос. Чувал съм името на господин Таков. Ами защо не направите един филм за съседството на Кольо Фичето? Извинявай, Живко, последния въпрос беше глупав, другите ни бяха кой знае какво интелигентни. И познавам и си, така си говорим. Все пак за жегата, който иска, може да разгледа изложбата рано Сабалин или през нощта, нали? Да. 4 часа ви през нощта беше. Ами има, т.е. на въпросите, т.е. всъщност вътрешното усещане на всеки един от нас ни води там, където трябва да бъдем, ако мога така да отговора. Всеки има право да отиде там, където живота и натрупванията му в живота са го определили като човек. Според мен жегата или дъжда не бива да спира който иде да прави това, което смята, че е редно. Технически въпрос, ако завали дъжд, издържат ли фотографии? Всичко издържа. Всичко издържа на метеорологични и всякакви. И на жеги. И на жеги, да. До кога ще бъде изложбата? До 8 август. След това ще ходи или другаде? След това е във Варна. От 1, т.е. нова изложба ще има от 1 до 14 август във Варна. 14 август във Варна, да. Във Варна къде ще бъде? На входа на Морската градина. Вчера, точно по това време, минах при Слънчев бряг да покажа на внук ми. И той режисьор става. Слънчев бряг, той не беше го виждал. И централната алея е хора ядени, пиени. И си викам, а Слънчев бряг на централната алея, как би стояла тази изложба между хора, които са толкова далече, може би, интересен от отношенията на изложа, дали ги би ги провокирала, дали биха... Със сигурност би провокирала... Ще има конфликт някакъв на... На епохи, да. На епохи, на... Със сигурност, на контекст, както да. Ако мога да използвам последната дума на изречението, контекст, наистина. Всъщност, хората, и това е, може би, една препратка и към зрителя, всъщност, наистина се определят от контекста на... Опитайте пак. Здравейте. Ало. Да. Връзка с историята на семейство Такове, в тази телевизия, Евгений, която ти имаш, имаш няколко серийни филма за Червен бряг. И тъй като Пеко Таков и неговото семейство са свързани с тази история, която е разгледана от братовчет ми Свет Логалов, едно бурно развитие на Червен бряг и индустрията, нещо, което го е направило Клондайк и е създала една много, така бих казал, индустриална зона, която благодарение на което 9 септември обаче разхвърлят по всички градове по-равно да има индустрия, да не е само тя, и много от тях даже не са си отворили съндъците и машините. Но наследниците и собствениците на това, което е разхвърлено и което придобиха последствие с реституцията, бяха с много топли отношения към семейство Такови. Пеко Таков всъщност е хубаво и това да се разгледа, което и ти каза, че има ген
И този ген не трябва да само за това, че Пеко Таков е бил такъв или жена му еди каква си, но този ген явно го притежава и този човек. Защото Пеко Таков се е борил за този така индустриален град и е имал точно обратно мнение, както и последствие, нали, той си е пострадал от това. И имайте ги предвид, че всичко си намира място. Историята идва малко по малко и тя има биография. Благодаря ви. Значи родът би трябвало да е от Червен бряг на... Аз лично... Има филм от Светозар Гагов, ние сме го излъчвали и тук е стал. Да, но контекстът на казаното, което вашия зрител спомена, пак контекст говорим, аз лично като автор на този филм или изложбата, не съм влизал, пък и не смятам, че... Вижте, ако мога така да се изразя, аз вярвам, че биографията е важна, но действията преди са... Тоест, заобикалящата среда е важна, но когато един човек с действия си всъщност прави точно обратното, тогава смятам, че трябва да бъде адмириран. И аз мисля, че този зрител всъщност точно това се опита да каже, защото... Несправедливостта е навсякъде. Дали ще си говорим за Съветския съюз, или ще си говорим за американската мечта, или за българската действителност, навсякъде в тези три различни слоя има определени моменти, които не са, хайде да кажем тази по-мека дума, не са правилни. Но когато има хора, които се изправят независимо от техните биографии на техните семейства, защото не е негова биография това. Това е важното. Какво си оставил ти сред нас, тук, в този момент? Защото, честно да ви кажа, хората живеят сега и за днес. А миналото е нещо, за което има, всеки може да го разгледа, има хора, които ще кажат, бе, беше еди как си, другите ще кажат, бе, не беше точно така. Важно е всъщност, какво се случва сега, какво оставя човека в... реалния момент. И сега тук може да ме контрирате много лесно, но ако съдим за българската история преди промените, и, честно ви кажа, там малко е... Не съм склонен много да вярвам на всичко, което се казва и което се пише. Сега, аз горе-долу съм бил свидетел на, разбира се, не на партизанското движение, но сега така си фантазирам колко би бил интересен един филм, ако в него има линия. Че дядото на доцент Таков, който е бил партизанин, и доцент Таков са като душевно много близки, но в различен контекст са живели и злото е било различно, може би. Еми, има нещо такова, но... Аз Пеко Таков го помня. Значи, Пеко Таков е на дядото на доцент Таков брат. Известна личност. Помня го като детенц съм на панира и той беше на търговията или беше министърът много отдавна и ходеше с каскет. И влиза в палатата, ма с каскет ли беше без, на местната промишленост, там изложени шапки и каскети. И той се загледа и спомена, че смятал да си купува нов каскет. И те веднага започнаха да му предлагат, той мири, хареса го и те му го подаряват от държавното преди. Той отказа да вземе каскет, вика не. Ами вижте, аз наистина мога да говоря в качеството си. Не, аз просто да. Така като любопитен. Да, но на това, което аз съм видял, аз работя по творческата му част на живота и филма ще бъде насочен в няколко. И това е именно живота му. А кога ще бъде свършен филма? Ами в следващите няколко месеца ще бъде представен. А друг филм след това ще има ли? Не знам някой друг. Не за Таков. За от мен? Да. Еми да, но все още не съм решил. Тайна. Добре, последен зрител. Ало? Добре, последен зрител. Здравейте, господа. Младе господине, само един въпрос имам към вас, тъй като изпуснах началото на предаването. Каква ви е връзката с Ивайло Диманов? Има ли такава? С Ивайло Диманов имате ли връзка? Да. Благодаря за въпроса. Нямаме връзка с Ивайло Диманов. Няколко път съм опитал да направя контакт с него, но нямаме родствена връзка с него. Има ли още? Няма. Добре, и още веднъж за тези, които и другите, които са изпуснали началото и гледат на живо до вечер в 19 часа на Римския стадион.
И ако още ви е топло, през нощта или утре сутринта и така до 20 и кой беше? 24. 24. А не, от 24 до 8. До 8 август може да види тази изложба за доцент Кристиан Таков, една личност, която се опитваше до края на живота си да бъде от светлата страна. И да благодарим на младия ни гост, който е решил да увековичи, така да се каже, и неговите фотографии, и неговия живот. Успех! Благодаря! Довиждане! Въпросите, които ви измъчват, но не може да ги зададете. Хората, които искате да попитате, но ви е трудно да ги срещнете. Вече можете. Всеки ден. От понеделник до четвъртък в 18 без 10. Телефоните на телевизионен омбудсман са на ваше разположение. Звъните директно. Питате без заобикалки. Протестирате, ако ви излъжат. Само в телевизионния омбудсман по Пловдивската телевизия.